Здравейте, това е коментарното студио на Военния телевизионен канал. В неделя ще гласуваме на местни избори, както и на референдума за електронно гласуване. Последните седмици беше време за кампания. До сериозна активност обаче така и не се стигна. Изглеждаше, че сякаш повечето партии и кандидати се опитват да активизират най-вече твърдите ядра. Несъмнено повече активност се забелязваше в социалните мрежи, където обаче основно кандидатите за общински съветници се опитваха да се представят чрез позициите в листите, които вземат, надявайки се на преференциален вот. Това е основната тема в днешното ни предаване, а във втората част от него ще говорим за закона за училищното образование и някои други въпроси, свързани с българските учители. Сега в студиото е Тома Биков. Добре дошъл, Тома. Добре, знаем се отдавна. Предполагам, че няма да имаш нищо против да си говорим на ти. Ти си политически наблюдател, много избори си наблюдавал, в някои дори си участвал като кандидат. Стъпвайки на опита, който имаш, как най-накратко би могъл да опишеш кампанията, на която бяхме свидетели през последните седмици? Първо трябва да се каже, че кампаниите за местни избори са най-прагматичните и лишени от емоции кампании, защото става въпрос за гласуване за хора, които една сериозна част от избирателите познават. Избирателите много често познават кандидатите, за които гласуват. Може би това е причината и за активизиране на твърдите ядра в тези избори, защото те са най-важните. При местните избори е важно да се активират мрежи от хора. Първата мрежа, която се активира обикновено е партийния актив, който мобилизира около себе си близки, роднини, приятели. Следващите мрежи са по линия на бизнес, на неправителствени организации и всякакви такива структури. Казваш активизиране на мрежи, но все пак... И печели този, който успява да активизира максимално широк кръг мрежи. Все пак има по-големи и по-малки общини. Това в еднаква степен валидно ли е за всички тях? Колкото по-малка е една община, толкова по-важни стават мрежите. Сега в София трудно можем да говорим за това, че кмета ще спечели, защото разчита на корпоративен вод и на такива средства. Понеже в София трудно се организира корпоративен вод, избирателите са прекалено много, за да бъде важен този тип вод и тогава вече се активира малко по-националната кампания. По-политическата, да. Докато в една община от 30-40 хиляди души, да не говорим за по-малките, там дори на определени места, особено в селата, има значение вече от кой род си. Ако родът ти е голям, печелиш. Ако не е толкова голям, ако си заврян зет, може да загубиш. Казваш, че става дума за корпоративен изборите са на различни. Заради това създава усещане на повърхността, че кампанията е вяла, както определят някои анализатори, но всъщност под тази повърхност кампанията е изключително активна, много по-активна, отколкото една кампания на парламентарни избори. Защото при парламентарните избори влизат много по-малко хора. В момента, доколкото знам, около 5000 общински съветника избираме. Общия брой на общинските съветници така, че... в страната. Добре, казваш, че става дума за корпоративен вод, който обаче в София не е възможен. Означава ли това, че всъщност корпоративният вод е вод, който противоречи по някакъв начин на вода от политически тип? И също така, смяташ ли, че там, където хората са по-малко свободни, корпоративният вод е по-възможен? Естествено, че е по-възможен. Сега корпоративният вод не е незаконен вод. Това трябва да го знаем. Това е относително доброволен вод, особено на някои места, не винаги. Понякога той се случва по-силово. Но той е, бих казал, вод по интерес. Например, в една малка община някой работи в някакъв шивашки цех. Шефа на шивашкия цех му казва, гласувай за този кандидат, защото ще имаме полза от него. Работника си казва, що моя шеф има полза от него, значи и аз ще имам, най-малкото няма да загубя работата си, ако се свие бизнеса. Да, това, което казваш, така че това е един доста осъзнат вод. Звучи логично, не... но все пак интересът частен ли е в случая или по някакъв начин е свързан и с развитието на общината? В повечето случаи е частен. Проблема при този вод е, когато той е монополизиран. Когато имаме общини,
Между другото, част от този вот е и когато общината е най-големия работодател. Това също оказва доста сериозно влияние върху такъв вот. Пак повтарям, без дори да се налага да се оказва натиск. Просто работиш в общината, знаеш, че ако той кмет остане кмет, ти ще продължиш да работиш там. Имаш трима безработни в семейството, с тия трима безработни гласуват автоматично за този кмет. Ако пък искаш да се намериш работа, гласуваш за другия. Така че, или да имаш шанс. Колкото по-бедна е една община, колкото по-монополизиран е бизнеса в нея, толкова по-лесно се прилага и тази схема. Но пак казвам, тя няма как да бъде наречена престъпление в закона, няма как да бъде уредено, се каже, когато работниците ти гласуват за тебе, да. Нямаш... Доколкото те разбирам, ти искаш да кажеш това, че корпоративният вот всъщност почива на рационалния тип хора, които да. Така е нормално да бъдат повечето модерни хора и каквито сигурно живеят и в по-голяма част от общините в България. Добре, сега ти предлагам за момент да прекъснем разговора, за да видим едно видео, което подготвихме с екипа на предаването и след това да продължим. Колеги, нека да пуснем видеото. В неделя България ще гласува на местни избори. Не е ясно обаче каква част от българското общество разбра, че през последните седмици бяхме в предизборна кампания. В сравнение с предишни избори, единствено в социалните мрежи отчитаме повече активност. Вместо с политически послания, пространството се запълни с обещания, лозунги и почти магически заклинания. Кампанията не беше лишена и от екстравагантни изяви, с които някои кандидати изпъстриха телевизионните си срещи с избирателите. Стана ясно, че в листите фигурират и лица, които представляват интерес за правосъдието. В този ред на мисли би трябвало да се запитаме дали наистина страната се нуждае от задълбочени реформи. Очакват ли се промени и свързани ли са те с живота на хората? В момента изглежда, че има съществено разминаване между правомощия и потребности. Всеки общински кмет разполага с бюджет, който може да управлява без ограничения с одобрението на общинския съвет. Той обаче не може да поеме дори частично отговорност за образованието на децата, живеещи в общината, за сигурността на гражданите или за осигуряването на здравни услуги, защото това са теми от компетентността на съответните министерства. При това положение правенето на политика на местно равнище се оказва ограничено и това се отразява на предизборната кампания. Очевидно е, че възможните решения следва да бъдат търсени и дебатирани в Народното събрание. Остава да видим, ще се намерят ли депутати, които да възприемат местната власт като кауза и убедено да се ангажират с необходимите и реформи. Томас, смяташ ли, че в кампанията всъщност липсваха посланията? До някъде да. Или дори бих могъл и да поразширя въпроса. Смяташ ли, че още комуникацията между кандидати и избиратели липсваше поне в публичното пространство? В публичното пространство, да, но в непубличното пространство мисля, че тя е много по-активна, отколкото е в едни парламентарни избори. Местната власт е изключително важна. Тя е най-важната власт от към финансов ресурс, ако щеш. Защото в следващия програмен период, в който ще управляват бъдещите общински съвети и кметове, ще се усвоят милиарди директно от местната власт. Изключително важно кой ще бъде кмет на една община, защото процеса на усвояване ще зависи от неговата активност, от неговата способност да стигне до тези средства. Тия средства няма да падат от небето, няма да се подаряват на общините, те трябва да бъдат привлечени с план, с програма за инвестиции. Те могат да бъдат изключително полезни за всяка една община и всяка една община да има видимо развитие в следващите 4 години. Под повърхността, всъщност, битката е доста сериозна. Именно за това е много сериозна. Защото да, се очаква ми, тази много сериозен. Това е основната причина. Сега от това, разбира се, ще имат полза всички. Ако в една малка община бъдат привлечени едни сериозни пари от европейските фондове няколко милиона, при положение, че бюджета на общината е 12 милиона, да кажем, ако там се привлекат 7-8 милиона, това ще бъде изключителен финансов стимул за тази община. Така че хората трябва да знаят, че е много важно за кой гласуват и е много важно след това тия пари да бъдат и правилно насочени, да не се стигне до финансови корекции, така наречени, да се връщат после тия пари. На тези местни избори съществува възможност за така наречения преференциален вот.
т.е. пренареждане на листите за общински съветници. Как възприемаш това? Това имаш ли усещането, че това по някакъв начин може би води до разграждане или дезорганизация на кампаниите на самите партии? Това разконцентрира централните кампании на не всички партии, но на една част от тях, на по-големите партии. Но това е и една от причините да се води толкова активна кампания под повърхността, защото дори да си последен в листата, ти имаш шанс да станеш втори поне. Айде, първия е защитен, но втория не е. И това кара всеки кандидат да прави собствена кампания, което е в негова полза, но не позволява да се види общата картина. Защото общата картина, виждате, заради това са и тези флаери постоянно смешни, които се показват във Фейсбук най-вече. Просто всеки с подръчни средства тръгва да прави кампания. Най-вероятно тези хора, освен флаери, обикалят и всичките си роднини и приятели и ги агитират да гласуват повече за тях. Повече плюсове или повече минуси носи това? Плюса на това е, че действително повече хора има шанс да се включат повече хора в изборния процес и да има по-висока избирателна активност. От друга страна, това създава условия за противопоставяне в рамките на самите партии, за разцепления веднага след изборите на места, в които листата е настръхнала всеки срещу всеки. И така прави вота доста личен. Но ще видим, ще видим какъв ще бъде резултатът от тази кампания. Това е интересно да се наблюдава. До сега не е имало такива избори. Времето ни постепенно изтича. Намирам, че е важно да уточним нещо. Ти на няколко пъти спомена за правене на избори под повърхността. Ще те помоля да дефинираш доколкото ти е възможно това, за да не остана зрителите, че с впечатлението, че говорим за задкулисие. Не, напротив. Точно обратното. Това е предкулисие. Просто това е водене на кампания от човек на човек и от врата на врата. Личен контакт с възможно максимален широк кръг хора, личен контакт с възможно най-големи мрежи, които могат да бъдат активирани. И това е част от кампаниите във всяка една демократична страна, дори в развитите демокрации. Това се случва във всяка кампания, не само в местната, но и в парламентарната. Така че това няма нищо лошо. Просто по телевизията е по-трудно да се усети, че има кампания. Отделно, тя се води с отделно на много места в страната има предрешен избор. Това е другия момент, който прави поне кметската кампания по-малко драматична, но кампанията за общински съветници е доста активна. Така. С местните избори ще се проведе референдум за електронно гласуване. Не можем да подменим и този въпрос. Смяташ ли, че ако избирателите дадат своя положителен вот на него, това би могло да промени по някакъв начин политическия пейзаж? Ами, въвеждането на електронно гласуване е един доста сложен технологичен процес. Така че аз бих искал да кажа хората да не създават някакви илюзии, че ако бъде прието това предложение, то ще влезе в сила от следващия ден. Там просто трябва изграждане на електронна инфраструктура, която върви заедно и с изграждането на електронното правителство. Така че със сигурност, ако има да, то едно електронно гласуване би могло да влезе след на следващите местни толкова избори. Време, например. След толкова време, но, след колкото е необходимо за технологичното изграждане на необходимите системи. И все пак да останем в хипотезата. Може би за това партиите не агитират толкова активно, защото някакси не могат да предложат, че нещо се случи утре. Да останем в хипотезата на това, за да ми отговориш на въпроса. То би ли било според теб категоричен вод срещу задкулисието и олигархичните интереси в България? Аз мисля, че олигархичните интереси в България са гъвкави и те така възприемат позиция според ситуацията. Така че не бих бързал да кажа, че с едно такова решение автоматично в България ще настъпи друг живот. По-скоро виждаме на едно желание да бъде дадена възможност на хората, на българите в чужбина да гласуват по електронен път и по този начин да се повиши активността в чужбина, да бъдат включени тези български граждани.
което би било, може би, позитивен момент. Но аз не вярвам по принцип в много бързите промени. Аз мисля, че всяко хубаво нещо става трудно. Става по еволюционен път. Добре, времето ни изтече. Може би да завършим с един призив към гражданите да гласуват колкото се може по-активно, защото всяко гласуване е по-добро от негласуването. Нали? Естествено, още повече, пак повтарям, тези избори имат решаващо значение за развитието на средата, в която, конкретната среда, в която всички, в която всеки отделен човек живее, според това какъв кмет ще избере. Така че избирателната активност е наистина важна. Колкото и трябва е по-голяма, да се, толкова по-добре. И трябва хората да упражнят правото, защото това е право, това не е право, задължение. Да. Благодаря ти, че беше гост в коментарното студио. Уважаеми зрители, след рекламния блок ще говорим с Янка Такева за закон за училищното образование и други въпроси, свързани с средното образование в България. Останете с нас. Да разтворим пожълтелите страници на историята. Да се върнем назад във времето. С предаването Исторически графити всяка неделя от 19 часа с мен Силвия Робова. Програмата на Военния телевизионен канал вече онлайн. Гледайте наживо. Всеки ден емисиите новини и предавания. На обновения ни сайт може да четете онлайн и вестник Българска армия. И още. Коментари и интервюта по актуалните теми от деня. Всичко това на адрес armymedia.bg. Госпожо Такева, доволни ли сте от новия закон за училищното образование? Ами някъде около 90% сме готови, 10% не сме готови и не сме доволни. Защо сме доволни и готови за въвеждането на 90% от закона? Защото този закон дава една голяма възможност да може всеки педагогически колектив в училищата, детските градини да проявява творчество, да планува чрез учебните планови програми, учебния процес, особено в иновативните училища, които ще бъдат определени с държавния образователен стандарт. Дава се възможност за творчеството на учителя. Изключително добре са разработени политиките, свързани с усвояването на български език. Почти раздела български език в новия закон така е разработен, че може и да нямаме закон за чистия български език. Много добре са разработени политиките за общественото начало в образованието, т.е. връщаме отново възможността обществото чрез обществените съвети в училище да подпомага училището, да подпомага учениците, да мотивира учениците, ролята на родителите също. Много добре е направен опит да се разработи финансовия раздел на този закон. Много добре са разработени политиките, свързани с това как и по какъв начин ще става атестирането на директорите и на учителите. Независимо от това, което казвате, казахте, че има едни 10% в рамките, на които не сте доволни и не сте готови. За какво по-точно говорите? А обществото ни не е готово да приеме финансирането на частните училища. Защото общественото образование се финансира изключително, изключително пестеливо от държавата. 2,9% от брутния вътрешен продукт се отделя за средното образование. Няма страна в света, която да отделя толкова нисък процент от брутния вътрешен продукт.
което ни дава основание да смятаме, че когато имаме хронично недофинансиране на общественото образование, не може да се финансира частното образование. Също така, законодателя прие нещо, което е изключително опасно. Това е домашното образование. А законодателя цитира, че домашно образование има в Канада, в САЩ, в Русия. Не е вярно. В тези страни има самостоятелна форма на обучение. Българската образователна система има също самостоятелна форма, индивидуална форма, вечерна форма, дистанционна форма и редовна форма. За какво трябваше на 250 семейства, които са се върнали от чужбина, например от щата Юта в Америка, да им се уйдисва на акъла да се въвежда домашно образование? Тези хора купуват учебни програми американски, обучават си децата в къщи и след това децата им чрез тестове отиват да следват в Америка. Даже и за националната сигурност децата, които се обучават в къщи, не е нито полезно, нито пък рентабилно. Защото това са деца, които са затворени в стъкления таван между четирите стени на стаите си, на апартаментите или на къщите си. Деца, които обязателно се променят психическите им процеси. Деца, които не могат да общуват в обществената среда с тяхните връстници. Те утре ще могат ли да подпомогнат националната сигурност? От това, което казвате, разбирам, че тази форма на обучение е проблем за социализацията на учениците. Тя е проблем, защото образованието не е само институцията, училище, която дава знания, умения и опит на децата. Тя е и социална институция, която подпомага социалната адаптация на децата към цялостния живот, във всичките аспекти на живота. И това е много опасно. Има и още няколко неща, които не приемаме, но съм дълбоко убедена, че законодателя ще види, че това са неща, които не са добре обмислени от тях, и се надявам до една година-две да бъдат променени в закона. Нека да поговорим и за застаряването на учителския състав. Това реално съществува ли като проблем? Според мен това е малко пресилено, защото излезе на международното изследване ТАЛИС. Изследвани са възрастовата структура, образователния ценз и квалификационното равнище на учителите от 137 страни в целия свят. Европа е по-застаряваща от България, имам предвид учителите. Възрастовата структура на учителите в България се движи между 48 и 52 години. Но нали знаете, че като започне да се повтаря една мантра и тя вече става в обществото, едва ли не задължително, като се почне някакво предаване, учителите застаряват, обязателно те трябва да бъдат подменени, обязателно трябва да бъдат финансирани, обязателно трябва да бъдат пенсионирани. Така че, да, има такава тенденция, която тенденция ще настъпи след 5 години. И на 6-та година в България ще имаме нужда от 6000 учители. Тоест, трябва да се подготви политиката за влизането на тези 6000 учители след 6 години в българската образователна система. Трябва да се подготви политиката за преодоляване на феминизацията в учителската професия, защото вие знаете, че в една гилдия, когато 86% от работещите са жени, винаги има насилие, винаги има дискриминация, винаги има ниски заплати, винаги има недобър социален статус и авторитет в обществото. Споменахте въпроса за заплатите. Като синдикален лидер сигурно има много какво да кажете за това, както и за условията на труд на българския учител.
Аз искам чрез вашата телевизия да успокоя всички учители, работещи в училищата, детските градини, извън училищните образователни звена. От 1 октомври ще има увеличение на работните заплати на всички работещи в средното образование. Подготвят се механизмите за това, които ще бъдат готови до края на месец ноември, но ще се върнем с стара дата от 1 октомври. Увеличението ще стане чрез увеличение на единните разходни стандарти, така че нека да не се влияеме на слухове. Край на краищата, процедурата по бюджет 2016 година ще се отвори след местните избори. Напълно разбирам правителството в това отношение, за да не се обърне бюджет 2016 година в разменна монета на политическите партии. Имате ли усещането, че все повече ученици у нас завършват средното си образование с много ниско ниво на грамотност? Да, да, то е така. И все по-нисък процента става на децата, които завършват средно образование в България. И причината е в промяната на структурата на населението в България. Ние имаме вече семейства и цели етнически групи, които те първа трябва да осъзнаят ролята и мястото на образованието на тяхните деца. И Синдиката на българските учители изключително работи задълбочено в тази посока с ромския етнос. 29% от ромските ученици напускат училище 5 клас и 6. Най-много до 7-ти изкарат. А 21% от децата на ромски етнос изобщо не са пристъпили било детска градина или училище. Което означава, че това трябва да бъде един много голям сигнал и много голяма червена лампа за всички политици, които заиграват с ромски етнос. За това ние смятаме, че всяка социална политика на държавата трябва да минава през образованието, да няма детски помощи, да няма социално подпомагане, ако децата не ходят на училище. Както и във всички по-рано страни. В разговора ни свързахте образованието с националната сигурност. Сега ми се струва, че отново има повод какво да кажете по темата. Казвате, голяма част от един определен етнос спира обучението си най-късно до 7 клас. Това какво означава за националната сигурност? Това означава крах за националната сигурност. Обществото ни след 23 години, ако върви този процес и не се вземат абсолютно никакви мерки, образованието и социалната политика да бъдат взаимно свързани, обществото ни ще бъде почти неграмотно. Националната сигурност няма на кого да разчита, защото няма да има грамотни хора, които да осъзнават какво се случва в света и в обществото като цяло. А виждаме, че света става все по-агресивен и че нещата в света се променят толкова светкавично, че ние, България, трябва да имаме много сериозно отношение към образованието, защото образованието е национален приоритет, както националната сигурност е национален приоритет. Нека да завършим с един въпрос, свързан с началото на учебната година. Вече мина около месец от това начало. Как вие очаквате тя да протече? Първо, смятам, че тя ще бъде една не много спокойна година. Знам го това и затова го казвам за първи път пред вашата телевизия. Знам как мислят младите учители. От 28 август до вчера обиколих почти цялата страна. Знам какви са настроенията. От гледна точка на учебния процес учителя ще се справи. Български учител винаги е изпреварвал в някои отношения предизвикателствата.
Така че очаквам не много спокойна година. Да очакваме ли учителски стачки, други форми на протест? Като казвам не много спокойна учебна година, имам предвид и някои такива неща. Благодаря ви за този разговор, госпожо Таке. Благодаря.